O demiş. Сашо розовия. Супер, аз съм розовия. Аз сектирам. Сашо, как са истерика ти? Къде е, че не горе, бе? Къде ти не, бе? Стоеш, коя е купер, бе? What the fuck, брат? Бонус ли бе, брат? Що знам къде да ще? Сашо, нещо читваш, брат? Това е някакво секретно ниво. Ооо, не са ли какво пак на обзоре? Ааа, сектира, бе. Не са ли какво пак на обзоре? Я видим дали отключи някакво бонус ниво. Даже не успеха да уморим, ба. Но съм добър, бе. Ага, ето го бонус нивото. Е, влез си в него, да е. Сяшава и стреля. Що? Що? Масочта? Той е скип левел. Нали знаеш, на второто ниво, като се качиш отгоре, има скип левел. Не. На четвърто ниво, на оригиналния Марио. Нали знаеш, като се качиш на второто ниво там отгоре, като минеш над тръбите, над цялото ниво. И те изпраща чак на четвърти свят. И след това още един път, като го направиш, чак на осми свят. Дай сейф. С две? Да. И аз за котината следвам постоянно на тебе. Що? Що си, брата? А ти кое правят заре? Кое е? Това е за стрелянките главно. Тук в тая игра майче нищо. Нацени го може. Не, нищо не става. Сега тук, понеже прескочих ти, тия са по-трудни. Стрелега. Аз ще го бъдам. Добре, чакай за това да си говоря. Бъхни за ре. Това си кърш на пътна. Знам тази кърш. Той може да скачаш през него, идиот. Бари главата! Ти си ти бари главата! За кой ти не трябваш да правиш сега? Добре ти, защо си сложиш там главата? Как може да ги изхъби всички? Имаш един живот, а пак ти ги изхъби всички? Аз?
Кой? Зато има на сам само кой? Слушай, направи. Молодя. Але как го сложи, брат? Да, отказ звездичка. Бързо, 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 бързо. That sacrifice. Пакамара. Е. Как да го направят? Закусам фърлите. Еми, чакай малко да се появя. Снимай, дай аз да пром. Дай на бай тел да снима. Снимай, дай да пром. Иско прасно. Е, те, брат, да има. Да се връщам, връщам се. Оха, пет жота, че. Пак, ако искаш, не снимай, дай стопи това. Може и пауза да... Аз тук знам какъв е смисъл. Да, не ще се. Що с две по-добре, а? С деня по-мати. Да си го кача в YouTube, е? Няма нужда да си хора да се смеха. Паре, бе, Сашо. Аз те спасих? Брат? Не, чакай, нали си играем сега с другия сълбърт. Ама гони на гости. Кой си говори, си говори, бе? What the fuck? What the fuck? Майче, можеш. Не, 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 не. Сега пак шо, бре. То не е лесно да се ръп. Чай сега, чай сега. Виж го малко. Разпълзвам му се преча да го мине, какво ще ма съжим. The fuck? А, съжим, ако. Fuck! Аз като ти казвам, че куха лека ти. Да справя ли вече да не се смеят хората? Снимай, Сашо. Ще ми омаляха ръцете, така е. Сега го научихме. Сега пушваме от начало ли? Да трепте ли малко, тя да има повече ефект. Трамо. За малко да умра, брат. Гледай, то нещо му преследва. Его, сега ще пада. Пада, пада, виждам. Его, его, малко му се. Бързо! О,
Идвай! Идвай! Ей, опте са пак, ей. Не, ако се случим, като още не е взето бе. Сега бе, ба. Отдолу. Той пак не може да го щупим. Дърбан пайкъл! За скоро го убия, Росене! Стой, стой! Да се убия. Ако се убиш, брат! Да се убия. Те, не го убивай! Да, мене ще ме беш газа, нали? Всичко му се... Аре, пректо газа! Защо ме блокираш? Ти го пази, бе! Чакай, ще отсиля, стой там! Аз съм стелт! Аз съм стелт! А, гледай! Гледай! Ева, ако не лопа, бе! Аре, бе, нята, чакам 3 дена! Да падна с малко, да няма! Става да умрете. Ай, че потъваме, че бе. Ей, мога да е тази, че бе. Тост. Личи си, че не е за вас, само само че си тук. Чакай, чакай, не е за вас. Ясно, няма е. Не, жмочи, дърмей. Още 2 сата. Не, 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 тото е каунтър колко пъти е умирал. За сега бил ги има мър 2 пъти. Ай, първо пъто, чекпоинта почваме. Аз си ксива. Модерна работа. Да. Браво, брат. Да ти бръщ на предния път, че го направя със това, че ще бъдам. И това също място. Със също ако съм ръка. А, what the fuck? Той ще ръщи на тя. Къде ще ръщи на тя? Е, от тези листенца. Той отрън ги? Как правят? Мисля, че да. Чакай. А, да, бъде повече. Оле за малко да умра. Как са въртим? Ама не може да е. Че ще ли са глас проекта? Дърбам газа, брат. Да, ся! Да! Да! Пак ти трола! Ся! Ся дава, да, ся дава!
Дай на колелото. Саша, ела да снимаш. Ко направи? Дай му да снима. Е, нас снимай. Аз ще пия, ще стига с вас. Снимай, брат. Давам пауза малко. Беше, че съм...